така се облегнем. И какви ногти имаш, и много си готви. Я ми кажи, какво си представяш, като чуеш думата подарък? Подаръци? Какво най-хубаво си получавала като подарък? Не знам. Добре, последният подарък, който получи, какъв беше? Този тук дъска с книга. А какво искаш да ти донесе дядо Коледа в коледната нощ? Колело. Чу ли бе, дядо Коледа? Да й донесеш колело. Ходила ли си в Попанай? Да, като малка. И какво стана? Какво изпълни тогава? То аз забравих стихчето си и... Случва се, той на актьорите така им се случва някой път да забравят.